Спомни си фразата "спокойно де, само се майтапих", а да си забелязал, че точно преди тази фраза има една малка пауза. Човекът казва нещо, вижда твоята реакция и се усеща, че е прекалил. Но вместо да каже "извинявай, май прекалих", той ти казва "спокойно де, само се майтапих". По този начин той не само, че замазва казаното от него, но и прехвърля всичко върху теб. Все едно, че си супер чувствителен и въобще не разбираш от шега. Много хора в такава ситуация, за да не изглеждат, че са се засегнали, ще се опитат да замажат положението с някаква изкуствена усмивка. Само, че не е нужно. Затова вместо да се хилиш като зелка, кажи с един спокоен тон: "Ако за теб е било шега, на мен въобще не ми беше смешно". Нито е нужно да доказваш, че имаш чувство за хумор, нито пък трябва да спориш дали наистина е било шега или не. А още повече пък да се смееш на нещо, което те е наранило, и то само за да накараш другия човек да се почувства комфортно. Скоро.